Здравейте хора, това е следващия клип, тук като лех крафтинг тейбъл и някакви вратички. Днес отиваме в Енда. Отиваме в Енда, това е нарочно, защото аз искам да направим една ендермен ферма. Значи, къде ни беше къщата? Ето. Не. Този клип, както казах, ще отидем да направим ендермен ферма, която малко трудно мисля, че ще стане. Ако си намерим къщата, мисля, че тая беше. Не е тая. Ето я. Значи сега хора отиваме в Енда. Ще прием ендермен ферма и да си наберем някакви перли. Вземем си най-мощния меч, който в много преди съм го читнал. Не знам защо, ама мен ми харесваше тогава да читвам, ама сега не ми харесва. Не знам защо, ама това тук не съм виждал. Оп! Тук? О, какъв е? Защита от стрела. Добре. Какво? Часовник. Бах, часовника. Това е някакъв мод пак. Не знам. Foundation. Спирам да говоря и се наслаждавайте на пътуването. Хора, в Енда сме. Мама, ти да еба! И какво ми се гъзи? Аз съм човека, който е много зле. Може бе. Айде. Значи хора, трябва ни материали много наистина. Първо да се разтоварим тук. Така. Трябва да си преместя работите между другото в една къщичка. Значи сега. Взимаме си леглото и вървим към колибата, която е там е. Ох, мале, как я нафърлих. Това тук заключва. Значи сега. Ото тия са ендерперли.
Добре, махнахме го. Ох, чакайте сега да си сетнем спална, че героя му станал. Взимаме ето и нещо. Да, пак батерията е изтощена, забрах да го гледа. Прави такъв е живота. Тук мисля, че не беше мястото, където да го поставим. И леле, направих мазалъци, кочини. Мале. Трябват ни 2 съндъка. Не. Значи. Тайме. И да. Веднага ми се пара един проблем. Може да ги туриме тук отвън. Не. Дали? Ама не знам. Време да се мъчи да бъде. Малко ще ни бъде сбръчкано, ама... Тук е само ендърперли. Ендърперли и разни работи. Та сега спирам да говоря, наслаждавайте се на играта. Казват все мразя да това щом стане. И то особено по време на пит. Ето го, ето го. Тук е склада ли на земя, не знам. Аха! Ще вземем няколко стака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре, 13. Так, мисля, че бая ще ни стигне. Мисля, че даже ще ни остане. Ма що ме във фенда, не се надявайте. Сега отиваме към кухнята, ето я. Ще изхвърля. Казвам ви често, ще изхвърля този таблет, на който снимам. Та няма да видите клип. Може да видите само влогови и такива работи. Отиваме в енда, наслаждавайте се вече. Няма да ви притеснявам. И така. До 14 минути има време, още 6 минутки, някъде ще снимам. И спирам да говоря. Ще спра клипа на пауза. Нарочно. Хора. Някакво го направихме. Ама сега трябва 200 блока. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Трябваше да си взема табелки. 21, 22, 23, 24, 25, 20, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 и 2 блока са до тук. Ма тук ма страх да хода. Ще спра клипа на пауза, докато това нещо го заградя.